Много интересни упражнения владея, умея и които създават тази, как се казва, структура на тази практика, с които едно по едно ще ви запознавам. Така като правя такива видеа. Не знам колко от тях ще успея да заредя на YouTube канала ми. Георги Страшнюк е моето име. Практиката се казва Чакравартин. Съвършенен правител. Властелин на Вселената. Да, съвършенен майстор. Така може да я разберете. Академия на джедаите. На живо. Академия джедаите 2.0. Да. Второ дишане. Нова епоха. Нов епизод. И така много ще пасни, най-вероятно може да пасне на младежи от 18 до 25-30, но всъщност тази практика най-добре ще може да бъде поета, приета, осъзната, разбрана, оценена от хора от 30 до 50-60 годишна възраст, който още е в състояние поне малко да се движи. Поне малко. Ако не можете нещо да изпълните, някаква хореография, просто го правите символично. Важно е да сте в това поле, в този поток, който се създава, когато се съберат няколко души, да, с водещия майстор в мое лице. Потока минава през мен, разпределя се и колкото повече хора има и колкото са по-дълбоки, по-интересни, по-развити духовно, културно, физически, във всички отношения, колкото са по-развити хората в тази група, толкова по-могъщо енергополе се създава и ефектът от практиката ще е по-бърз, по-силен, по-забележим и усетим за вас, за тези, които са вътре в това поле на силата, което му казваме Чакравартин. Съвършенен майстор, свръхчовек, властелин на Вселената, извършител на реалността. Да, и с тази сила, с тази енергия, която имате, ще можете, така да се каже, по-ефикасно да овладеете реалността, вашата реалност, да я програмирате един вид с вашето съзнание, с вашето намерение. Да. Отиваме към от физическо здраве и такова съвършенство психофизическо, от висока енергия, високо либидо, който има нужда или интерес, ще ви се отрази добре, ще ви се оправи структурата, значи красиви линии, пропорции, хармонични на вашите тела. Може би някой да усети ефект от подмладяване. Да, със сигурност най-вероятно. Всяка практика ще завърша с блок на интеграцията, с такъв, да се каже, тибетски мек чигун, дето му викат, за интеграция, за подмладяване, за регенерация. Да, ще правим такава практика, ще завършваме всяко едно обучение, всеки един майстор-клас с такава практика, която ще усетите как младостта ви се завръща. Аум.